Epic Games пуснаха Epic Games Store, откъдето можете да си купувате игри. Ако желаете да ме подкрепите, можете да приложите код SKYMAMBG при чекаута или да си купите игрите чрез линковете в описанието. Също така в item shop-а на Fortnite Battle Royale можете отново да въведете кода и всеки път, когато си купувате скинове, танци или нещо друго, ще помагате на мен и моят канал. Благодаря! Здравейте всички, аз съм SKYMAMBG. Днес е деня преди Коледа, но освен това е понеделник, следователно е време за нашата любима понеделнична поредица, нещата, които ме дразнят, епизод 18 този път. Преди да започнем обаче с нещата, които ме дразнят, така искам коледно празнично ви помоля да му последвате в Instagram, линка е отдолу в описанието, може да сканирате и name tag, който в момента е до мен и така да ме последвате. Да ви помоля да спуснете камбанката, нещо, което не правя абсолютно никога, но ето днес е момента коледно да ви помоля да спуснете камбанката и понеже е Коледа естествено, няма как да забравим, можете да си направите подарък на себе си с една от моите тениски, в която реших да сложа днес, за да може да го плъгна малко по-добре, а не просто да ви говоря. Та, моята система е една от моите тениски и така да си направите подарък за Коледа. Стига съм се промотирал, да продължаваме директно с нещата, които ме дразнат. Нещо, което съм забелязвал много пъти, но вчера ми направи впечатление, че просто съм го виждал съм го супер много пъти, но просто не ми е правил впечатление. Това е хората, които решават, че няма да си извикат такси, а ще спрат някое такси, което се движи и просто тръгват да махат. Изобщо не гледат, че таксито е заето. Смисъл, то очевидно. Има две лампички отгоре, зелена и червена. Ако свети червената лампичка, значи, смисъл, не можеш да се... Няма да ти спрете. Защо се опитваш? Смисъл, човека кара някого вече. Смисъл, има клиент вътре. Кара го на някъде, човека си върши работата. И защо той е сега в момента да реши да спре и да не се занимава повече с този човек, да го изрита от колата си, за да може да качи теб. С какво ти си по-специален от този човек вътре? И следят просто се изнерват. Защо не ми спрям? Защо ли бе дълто ни скапам? Смисъл, очевидно е защо не ти е спрял. Има човек вътре, все едно в магазина, като влезеш, да изгонят всички клиенти, защото си по-готин, ще обслужват те вместо тях. Такива неща не се случват. Започнах с това, че е деня преди Коледа. И какво се случва на Коледа обикновено? Какво друго може да се случва на Коледа, освен да гледаме сам вкъщи именно? Сам вкъщи е един от любимите филми на всички да гледат на Коледа. Това е просто няма как да се отречи. Ако не харесваш да гледаш на Коледа сам вкъщи, това е нещо много странно се случва в твоята глава. И нещо, което забелязвам тази миналата година също, че по BTV Comedy или там някои от тия канали, не знам точно кой канал, извъртяха сам вкъщи лятото и зимата изобщо не го пуснаха. Това е мега странно. Всички са свикнали, че на Коледа се гледа сам вкъщи. Ако не гледаш сам вкъщи на Коледа, просто Коледа се едно няма. И те го извъртяха на лятото и аз си викам, пускат го лятото, ще го пуснат и зимата. Решили са по два пъти. Да, ама не. Те решиха, че го пуснат само лятото, брат. Какви сте вие? Смисъл, пичовете отиват за Коледа, се разделят и са в различни градове, не за завършването на училище или за лятната ваканция. Смисъл, придържайте се към нормите. Хората гледат сам вкъщи на Коледа, той е коледен филм, пускайте го на Коледа, не го пускайте юли. Ама пък като се замисля, то има защо хората го пускат сам вкъщи юли месец. То навънка е като юли. Допреди една седмица, студ, обличаш, тениска, свитчър, такова кожана мечка, яке, всичко и пак излизаш и замръзваш и е минус 35 градуса. В момента можеш да излезеш по тениска и само леко да ти е хладно. Може да сложиш е така един свитчър, дори не го закопчаваш да си добре. Смисъл, буквално това от вчера е така. От вчера е точно за Коледа са стопли. Как се случва това? Какво е това време? Как е така? Два месеца супер големи, буквално от ноември, от 10 ноември някъде супер големия студ до 23 декември и тогава става топло, да, сега е момента да е топло, да, и после ще има януари месец, февруари един огромен сняг отново и отново ще има зимата на изненада. Като знаеш с какви хора се занимаваш, как снега ги изненадва зимата, не дей да време да бъдеш топло сега, не е нормално това да се случва.
Между другото, батерията на телефона ми напоследък тотално сдава багажа. Тя никога не е била, кой знае колко добре, защото аз си ползвам телефона повече от предвиденото да си ползваш телефона. Съответно го зареждам по-често и батерията ми много бързо почва да се разваля. Даже в момента трябва да проверя точно колко е. Значи телефона ми е на 2 години и нещо. Батерията ми е... Значи батери хелт, батерията ми е 183%, т.е. 17% от батерията ми на максималния капацитет се спарили. Това е... не би трябвало да е чак толкова много. Смисъл, това е за кофта вече да е батерия, но както и да е, на мен не ми се дават пари нито за нов телефон, нито за нова батерия, си карам с това. И съответно тази батерия почва да ме ядосва, защото... Значи, какво се случва? Вчера батерията ми падна, беше на 1% в 6.5. В 6.5 имах 1% батерия. Включих си телефона, се зарежда в 10 и нещо вечерта. Значи от 6.5 след обяд до 10 и нещо телефона ми стоя на 1%. А другото нещо е да изляза до магазина на слушалки и да ми падне телефона, да ми падне батерията с 23%. Това супер странно е такова, защото не можеш да предвидиш нищо. Трябва да си носиш зарядното и пауърбанк навсякъде с тебе, а както казах преди някакво епизода на нещата, които ме дразнат, все още е така, от повече от месец не знам къде ми е пауърбанка. И да, просто трябва да стоя и да си зареждам телефона през цялото време, докато съм у нас, да мога да излезна с 100% и да знам, че ми стигне батерията. Защото това е така, буквално и дори не пада процент по процент. Не вчера, не оня ден, в четвъртък мисля, че... Не, в петък го забелязах. Гледах си телефона, беше на 9%, нещо правих и гледах горе процентите къде са. Гледам и от 9 падна на 7, той дори не пада по 1%, той си пада по колкото си иска, това е странно. Очаквах, че поне са 9, 8, 7, просто е бързо. Ама то не е, то си дропва, е така, прескача стълбите, бе, бърза човека, бърза да падне. Как да се оправя, обяснете ми. И като казахме за телефона ми, аз въпреки, че много често нямам батерия, на фокус ли? Бате, ако цялото видео не съм бил на фокус. Аз може да нямам батерия, но поне издигам телефона. Много ме изнервят хората, които е така не можеш, ама никога да се свържи с тях. Буквално, когато и да се обадиш, те просто не си дигат телефона и ти звънат или нещо се случва, ама след 2 часа примерно. Къде ти 2-3 часа си забутал телефона и изобщо не е имал никакви сведения, че аз съм звънял? Как се случва? Как на мен и всеки път, когато някой ми звънне, аз виждам какво става? Просто не мога да си обясня някои хора, които просто не си вдигат телефона, как се случва това? Как не можеш да си вдигнеш телефона? В 2018, почти 2019 е вече и ти да не можеш да си вдигнеш телефона, ти не си вдигаш телефона. Вече просто то няма как телефонът ти да е някъде другаде, ако не си го разбил, ако не си го изгубил, ако не си го продал. Телефонът ти винаги е в джоба ти и винаги ще го видиш. И просто като не си дигне телефона е... Чуя, предния епизод ви показах хартиените дволевки. Искам да ви покажа какво се случва в тази кутия. Да. Освен хартиените дволевки, резко се здобих с супер много метални такива. Реших да го споделя, понеже за хартиените говорих в нещата, които ме дразнат. И сега имам супер много, буквално имам мега много подваля и хартиени и монети. Това е супер странно, имам повече отколкото трябва да имам. Това са... Не мисля, че някога е имал човек, който е имал повече по 2 лева, отколкото аз в момента имам по 2 лева. Мога да си изработа прякор с това. 2 лева! Това явно трябва да ми стане новата любима банкнота, монета на всичко. Новата любима стойност ми е 2 лева. Продавам си всичко за 2 лева. Пичове, мерси, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да последвате в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието. Заедно с линка за Twitch канала ми, линковете за игрите от Epic Games Store, както казах, не забравяйте да си вземете тениска за Коледа,
Не забравяйте да използвате support-а Creator SkyMamBG и не забравяйте да последвате в Instagram. Мерси и бай-бай!